Ако беше Кошмарът преди Коледа, играта на играчките никога нямаше да съществува. А знаеш ли, че тя не се е появила, защото Pixar са искали да направят филм за играчки? Тя се появи, защото Стив Джобс мразеше фентази филмите на Дисни. Затова нека видим каква е историята и развитието на играта на играчките. От вдъхновението за героите до това, че почти я отменят 3 пъти. Всичко започна, когато младият аниматор на име Джон Ласетър работеше за студията на Уолт Дисни. През 1982 година Ласетър видя сцената с мотоциклетите от Трон и остана напълно очарован от това, което един компютър може да направи. До този момент компютрите се използваха за създаване на ефекти и някои фонове. Но Джон започна да си задава много по-амбициозен въпрос. Ами ако може да се направи анимационен филм по този начин? Първата му идея беше да адаптира смелият малък тостер, използвайки компютърна анимация. Но за Дисни това изобщо не беше интересно. За Дисни тази технология беше твърде скъпа и нямаше смисъл да се използва, ако не прави продукцията по-евтина или по-бърза. Така че предложението беше отхвърлено и малко след това Джон Ласетър загуби работата си. Въпреки това, този неуспех го отведе в отдела за графика на Lucasfilm. Там той се срещна с група инженери, които също искаха да правят филми с компютри. Така че през 1986 година Стив Джобс купи този отдел и го превърна в независима компания, която нарече Pixar. Но Pixar все още не беше студиото, което познаваме днес. Основният им бизнес беше да продават компютри и програми за създаване на изображения. Малките анимации, които правеха, служеха само за да покажат мощността на тяхната техника. Една от тези анимации беше Луксо Джуниор, късометражният филм с двете лампи, който превърна малката лампа в символ на Pixar. Всъщност, компютърът, на който беше анимиран Луксо Джуниор, се казваше Pixar Image Computer. Ако днес искаш да си купиш нова, ще ти струва около $520 000. Сега разбирам защо Дисни казваха, че са много скъпи. Както и да е, 2 години по-късно се появи късометражният филм, който промени всичко. Тин той разказваше историята на Тини, малък музикант от Ламарина, който се опитваше да избяга от бебе. Идеята беше проста, но за първи път тази история беше разказана от гледната точка на играчка, която се страхуваше да не бъде унищожена от детето, което трябваше да я обича. Той спечели наградата Оскар за най-добър анимационен късометражен филм година след създаването си. И Оскарът отива при Tin Toy, Джон Ласетър и Уилям Рид, което ги постави на радара на няколко големи студия. Но през 1991 година се случи нещо любопитно. Дисни се осмели да работи с Тим Бъртън. Това щеше да бъде първият път, когато работят извън собственото си студио, тъй като до този момент бяха създавали само анимации с рисунки. Вместо това, този път щеше да бъде филм с стоп-моушън анимация, който нарекоха Кошмарът преди Коледа. Благодаря. Заради огромния успех на този филм, Дисни взе решението да работи с друго малко студио. А това не беше никое друго, освен Pixar. Първата им работа щеше да бъде телевизионен специал, наречен Коледа на Тин Той. Идеята, която по-късно щеше да вдъхнови историята на играчките. Защото всъщност историята не беше създадена от Дисни. Те бяха в разцвета си с историите за принцеси и приказки. Но Стив Джобс мразеше всичко това. Той искаше да разчупи тази схема. Историята щеше да проследи Тини, след като е изоставен на бензиностанция, докато не попадне в детска градина пълна с играчки, които никой не иска. Дисни сметнаха, че тази идея може да се превърне в нещо по-голямо. Затова през 1991 година двете компании подписаха договор за $26 милиона, за да създадат 3 анимационни пълнометражни филма. Но това беше изключително рисковано за Pixar, защото ако някой от тези филми се провалеше, всичко щеше да приключи за тях. Първият голям проблем беше, че те нямаха никаква представа какъв филм ще представят. Затова решиха да продължат с идеята за Тини. Така, първата версия на играта на играчките беше с главни герои Тини и една вентрилоквистка кукла. Следващият голям проблем беше, че и двамата герои искаха едно и също – да намерят дете, което да играе с тях.
И Дисни посочи нещо доста очевидно. Ако дамата мислят еднакво, няма никакъв интересен конфликт между тях. Затова историята се превърна във филм за напълно противоположни партньори. Единият щеше да бъде стара играчка, която се страхува да не бъде заменен, а другият – новата играчка, която идва, за да му отнеме цялото внимание. Тини започна да се превръща в екшън фигура. Първо беше войник, подобен на G.I. Joe. После му дадоха космическа тематика и основни имена. Странни, като Lunar Larry и Tempus the Morph. Накрая го нарекоха Бъс Лайтиер, в чест на астронавта Бъс Олдрин. Неговият костюм заимства елементи от астронавтите от програмата Аполо и от екшън фигурките от онези години. Зелените или лавите цветове бяха избрани от Джон Ласетър и съпругата му Нанси, защото това бяха любимите им цветове. Така че сега идваше въпросът. Коя играчка можеше да бъде напълно противоположна на космически пазител? Каубой. Куклата за вентрилоквист беше превърната в каубой. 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 Механизмът беше вдъхновен от кукла на Каспър, която Джон Ласетър е имал като дете. В началото Уди все още имаше огромната челюст и зловещия вид на кукла за вентрилоквист. Постепенно лицето му стана все по-меко и накрая придоби вида на плат и пластмаса, който всички познаваме. Второстепенните персонажи също се променяха, а Джос Уидън помогна за трансформацията на Бъс. В първите версии той знаеше, че е играчка, но Уидън предложи той да бъде напълно убеден, че е истински космически пазител. Той също добави: Рекс и искаше Барби да има важна роля, но Мател отказаха да им предоставят Барби. Компанията смяташе, че всяко момиче трябва да си представи свой собствен образ за куклата и не искаше филм да решава коя е Барби. Поради тази причина мястото й беше заето от Бети. Хасбро също не позволи да се появи G.I. Joe, особено защото Сид щеше да го унищожи. Така се роди Combat Carol. Сега вече всичко започваше да придобива форма. Но Дисни продължаваше да иска филмът да има по-дързък и по-зрял характер. И Пиксар се подчини. И заради това почти унищожи собствения си филм. За да направят Уди да изглежда по-дръзък, сценаристите го превърнаха в егоистичен, жесток и агресивен персонаж. В тази версия Уди не изхвърляше Бъс през прозореца случайно, а го хвърляше нарочно и след това заплашваше останалите играчки да не му противоречат. Том Ханкс беше един от първите, които осъзнаха проблема. Докато записваше репликите си, той попита защо Уди се е превърнал в пълен идиот. На 19 ноември 1993 година Pixar представи тази версия на изпълнителните директори на Дисни и реакцията беше толкова лоша, че този ден стана известен в студиото като Черния петък. Дисни спря продукцията на историята на играчките. След почти 2 години работа, първият филм на Pixar можеше да умре преди да бъде завършен. Джон Ласетър поиска последен шанс. Екипът имаше 2 седмици, за да докаже, че могат да я спасят. А през това време Стив Джобс трябваше да финансира филма, докато Дисни отново се включи. Премахнаха жестокостта на Уди, върнаха наивния характер на Бъс и съсредоточиха историята върху 2 играчки, които грешаха, но можеха да се научат да си имат доверие един на друг. Новата версия проработи и Дисни позволи продукцията да продължи. Години по-късно Том Ханкс разкри, че той, Тим Алън и останалата част от актьорския състав вече са записали около 80 минути от онази история, която в крайна сметка била напълно изоставена. След завръщането на Дисни към продукцията, те дойдоха с идеи, които според тях били доста иновативни и интересни. Искаха историята на играчките да се превърне в мюзикъл. Дисни искат да съсипят всичко още от праисторията. Сценарият сега изглеждаше в застой. Сценаристите на Дисни не разбираха, че историята е за играчките, а не за децата, които играят с тях. Затова те продължаваха да добавят човешки персонажи, докато не се появи Джос Уидън, който бързо разбра какво иска да разкаже Pixar. И накрая се получи историята, която познаваме днес. Технологията по онова време не можеше да създава хора, коса или тъкани с реализъма, който виждаме днес. Затова да се направи филм за играчки беше перфектното решение. Пластмасата, дървото и твърдите повърхности бяха точно нещата, които компютрите можеха да изобразят най-добре.
Така, освен Уди и Бъс, се родиха играчки като Господин Картофена глава, Рекс и всички останали герои. Всъщност, Господин Картофена глава също има доста изненадваща история. Играчката е изобретена от Джордж Лърнър и първоначално дори не е включвала пластмасов картоф. Децата трябвало да поставят частите върху истински картофи. Хам, прасенцето касичка, представлява детска традиция, която съществува от векове. Да се съхраняват монети в прасенца касички. Лени, играчката бинокъл с очи, е вдъхновен от Робинг Айс, играчка произведена от Томи през 1982 година. А вдъхновението за името на Анди беше в чест на Андрис. Анди Ван Дам, професор в университета Браун, който е бил учител на много от създателите и аниматорите на играчките. За разлика от това, злият Сид Филипс е вдъхновен от бивш служител на Пиксар, който унищожавал играчките, за да създава нови чудовища с различни части от предишните кукли. Но някога питали ли сте се защо всички приятели на Анди са още Андита? И не беше само защото са били мързеливи, а защото по онова време анимирането на човешки персонажи беше доста скъпо, тъй като беше много трудно да се симулира текстурата на кожата. Затова Pixar решиха да спестят време и пари, като просто клонират дизайна, който вече имаха на Анди. Въпреки това, създаването на играчките беше истинска лудост. Над 114 000 кадъра изискваха приблизително 800 000 часа обработка. Говорим за приблизително 91 години, ако един компютър беше работил без прекъсване. Pixar използва 117 компютъра, като всеки кадър можеше да отнеме средно по 3 часа за анимиране. Цялото студио успяваше да рендерира по-малко от 30 секунди филм на ден. Всъщност, през най-продуктивната си седмица, Pixar успя да рендерира само 3 минути и половина от целия филм. Сега можем да разберем защо някои човешки персонажи като Анди и Сид изглеждат много по-странно от играчките. Екипът правеше нещо, за което все още нямаше правила, инструменти или предишни примери. Дори когато филмът най-накрая беше завършен, всички казаха, че това е най-ужасно изглеждащият филм, който са могли да направят. Въпреки всичко това, Дисни реши да поеме риска и да пусне играчките по кината. И така, на 22 ноември 1995 година играчките беше пуснат по големия екран. Въпреки всичко, въпреки всички прогнози, филмът беше обикнат още от първата прожекция. Филмът струваше приблизително $30 милиона и накрая събра близо 374 милиона по целия свят. Тя също така стана първият анимационен филм, номиниран за Оскар за сценарий, а Джон Ласетър получи специална награда за режисурата на първия пълнометражен компютърно анимиран филм. Точно така! Дисни първо го уволни, а после той се върна с пълна сила. Но най-важната промяна се случи извън наградите. След играчките всички студия разбраха, че компютърната анимация не е нещо невъзможно. Всъщност, това беше бъдещето на индустрията. Така че един филм за играчки изглеждаше създаден за да продава стоки, нали? Но преди премиерата почти никоя компания не искаше да произвежда Уди и Бъс. Производителите на играчки обикновено имаха нужда от между 18 месеца и 2 години, за да подготвят нова линия. А Дисни се появи твърде късно. Така че няколко компании отказаха лиценза. Единствената, която пое риска, беше малка канадска фирма, наречена Tinkway Tinker. Резултатът беше точно обратният проблем. Фигурките се изчерпаха и нямаше достатъчно Бъс Лайтиър за всички деца, които искаха такъв за Коледа. Първите 250 000 фигурки на всеки герой бяха продадени много бързо. И с годините Уди и Бъс надминаха 25 милиона. Играчки Дисни похарчи около $20 милиона за реклама. Но марки като Burger King, Coca-Cola, Pepsi и Payless добавиха около 125 милиона в промоции, свързани с играчките. Играчките вече не беше просто история за играчки. Тя се беше превърнала в машина, която продава истински играчки. През 1996 година филмът излезе на VHS и продаде над 21 милиона копия през първата си година. Същата година Pixar създаде Toy Story Treats – кратки анимационни клипове с продължителност между 10 и 30 секунди, които се излъчваха по време на рекламите на съботните анимации по ABC.
телевизията настояваше, че това не са реклами на VHS, защото никога не споменаваха продукта. Но любопитното е, че започнаха да се излъчват само няколко седмици преди филмът да излезе в продажба. Също така се появиха първата видеоигра на Toy Story, книги, дрехи, обувки, компютърни програми и дори спектакли на Disney on Ice. Toy Story беше излязъл извън екрана и Disney искаше втори филм възможно най-бързо. В началото Toy Story 2 дори нямаше да излезе по кината. Disney я поръча като продължение, което да излезе директно на VHS. Затова Pixar създаде много по-малък екип, отколкото за цял филм. Това беше защото студиото работеше по филма за боболечките. Но когато Дисни видя първите сцени от играта на играчките, две осъзнаха, че филмът има потенциал да се превърне в касов хит. Плановете бяха напълно променени и играта на играчките 2 в крайна сметка се превърна в световна премиера по кината. Проектът нарасна, анимацията стана по-детайлна, декорите станаха по-голем и Уди откри, че не е просто обикновен каубой. Той е бил звездата на старо предаване, наречено Родео до Луди. Имаме също Джеси, Булсай и смръдливия Пит. Но докато историята разказваше за забравени играчки, Pixar беше на косъм да загуби целия филм. През 1998 година грешна команда започва да изтрива файловете от сървърите. Герои изчезваха от сцените, докато аниматорите се опитваха да работят. Когато успяха да го спрат, около 90% от филма вече беше изтрит. Резервното копие също не работеше правилно. И филмът оцеля благодарение на Галдинес Осман, технически ръководител, която работеше от вкъщи, за да се грижи за бебето си и имаше скорошно копие на компютъра си. Екипът занесе машината до Pixar, увита в одеяла и се отнасяше с нея така, сякаш пренасяха младенеца Исус до офисите си. Успяха да възстановят проекта и тогава Pixar реши, че трябва да го изтрият отново. И този път беше нарочно. Джон Ласетър изгледа филма и прецени, че историята не е достатъчно добра, за да бъде пусната по кината. Дисни отказа да промени датата, затова Pixar практически пресъздадоха целия филм само за 9 месеца. Екипът работи до изтощение. Няколко аниматори получиха травми от повтарящи се движения и синдром на карпалния тунел. Умората достигна толкова опасно ниво, че един служител забрави бебето си в колата, когато пристигна в студиото. За щастие успяха да го спасят. Играта на играчките 2 най-накрая излезе на 24 ноември 1999 година. Струваше около $90 милиона и събра над 500 милиона. Филмът дори добави фалшиви грешки по време на надписите, сякаш Уди и Бъз са истински актьори. Въпреки това, една от тези шеги показваше смръдливия Пит, който предлага роли на две кукли Барби. Да, след първия успех, Мател най-накрая се съгласиха да им дадат Барби назаем. Мога да ви уредя роля в играта на играчките 3. Извинете, това ли е дубълът? Момичета, беше истинско удоволствие. И когато поискате съвети за актьорско майсторство, с удоволствие ще ви помогна. Довиждане! През 2019 година Pixar премахна тази сцена от новите версии, заради приликата и с злоупотребите с власт, за които се съобщава в Холивуд. А помниш ли магазина за играчки на АО? Този магазин за играчки е вдъхновен от истински магазин за играчки в Сан-Франциско, наречен Jeffrey's Toys. Но франчайзът едва започваше да се развива. След 2 филма, публиката вече знаеше, че Бъз е фигурка базирана на измислен космически рейнджър, така че въпросът беше доста логичен. Каква беше историята на истинския Бъз? Дисни отговори с Бъз Лайтиър, звездното командване, приключението започва. Анимационен филм, издаден директно на VHS през 2000 година. Историята започваше в света на играта на играчките. Играчките се събираха, за да гледат филм с участието на Бъз. След това анимацията преминаваше от 3D към 2D, за да покаже приключенията му срещу Зорг. Тим Алън отново озвучи Бъз във филма, но в телевизионния сериал беше заменен от Патрик Уорбъртън. Уорбъртън. Не мисля, че това са тримата липсващи малки зелени човечета.
Не мисля, че това са малките зелени човечета. Buzz Lightyear Star Command имаше 65 епизода, ако борим началния му филм, разделен на 3 части. Филмът продаде около 3 милиона копия през първата си седмица. Също така получи собствена видеоигра и помогна на Бъз да спре да бъде само една от играчките на Анди. Уди и Бъз почти продължиха, но без Пиксар. Въпреки че Дисни и Пиксар бяха създали някои от най-успешните филми през онези години, отношенията им постепенно се разпадаха. Стив Джобс искаше Пиксар да запази контрола върху бъдещите си филми, а Дисни не беше готов да се откаже от франчайз, който носеше толкова много пари. През 2004 година преговорите приключиха и Пиксар обяви, че ще търси друг дистрибутор. Проблемът беше, че Дисни все още имаше правата върху героите и можеше да прави продължения без Пиксар. Затова създаде студио, наречено Circle 7 Animation, и започна собствена версия на Играта на играчките 3. В тази история Бъз започваше да се поврежда и беше изпратен във фабрика в Тайван. Когато играчките откриваха, че всички Buzz Lightyear са изтеглени от пазара, за да бъдат унищожени, Уди, Джеси и останалите се изпращаха сами по пощата, за да го спасят. Този филм напредна достатъчно, за да има сценарии, дизайни и анимационни тестове. Играта на играчките беше на път да се раздели на две – оригиналните филми на Пиксар и продълженията на Дисни. Но през 2006 Боб Айгър пое контрола на Дисни и реши, че да загубят Пиксар би било огромна грешка. Затова Дисни купи студиото за $7,4 милиарда, затвори Circle 7 и отмени онази версия на Играта на играчките 3. Франчайзът се върна при създателите си и те решиха да се сбогуват с Анди. За да създадат новата Играта на играчките, 3 Джон Ласитър, Пит Доктор, Андрю Стантън и Ли Анкрич се върнаха в хижата, в която бяха разработили първия филм. Първата им идея също не проработи. Затова отново изгледаха Играта на играчките 1 и Играта на играчките 2 и откриха въпроса, който историята години наред избягваше. Какво ще се случи, когато Анди най-накрая порасне? Ли Анкрич остана като режисьор и филмът превърна Сънисайд в фалшиво обещание. Технологиите се бяха променили толкова много от 1999 година, че оригиналните модели на Уди, Бъз и останалите вече не можеха да се променят правилно с новите програми. Пиксар трябваше да ги възстанови детайл по детайл и да постави отново всяка става, текстура и материал. Затова героите запазват оригиналния си дизайн. Но сега можем да видим шевовете на Уди, влакната на дрехите му, дръскотините по Бъз и много по-реалистично осветление. Toy Story 3 излезе на 18 юни 2010 година и превърна едно сбогуване между младеж и неговите играчки в един от най-запомнящите се финали на Пиксар. Филмът събра над 1 милиард и 66 милиона долара. Това беше първият анимационен филм, който надхвърли 1 милиард долара и получи 5 номинации за Оскар, включително за най-добър филм. Също така спечели наградите за най-добър анимационен филм и най-добра оригинална песен. Изглеждаше, че всичко е приключило перфектно. Анди беше пораснал. Играчките имаха ново момиче на име Бони, а Пиксар беше завършил трилогия без нито един зле приет филм. Но Дисни не позволи на героите да изчезнат. Вместо да направи веднага четвърти филм, Пиксар започна да показва малки приключения на играчките с Бони. През 2011 година излезе Ваканция на Хаваите, където Кен и Барби изпускат пътуването си до Хаваите, а останалите играчки се опитват да го пресъздадат в стаята. Същата година се появи и малкият Гранд Бъз, в който един малък бъз от ресторант разменя местата си с истинския бъз. А през 2012 година излезе Парти Фиеста Зава Рекс, където Рекс се превръща в краля на парти в банята. Тези 3 късометражни филма станаха известни като Играта на играчките късометражки. След това се появиха 2 телевизионни специални епизода с продължителност около 22 минути. Играта на играчките Ужасът излезе през 2013 година и превърна Джеси в главната героиня на една напрегната история, развиваща се в мотел. Играта на играчките, забравени във времето, излезе през 2014 година и представи бойните динозаври. Динозавърски играчки, които, подобно на Бъз в първия филм, не знаеха, че са играчки. Франчайзът продължи да се разраства и във видеоигрите. Играта на играчките 2, Бъз Светлинна година помощ, се превърна в една от най-запомнящите се игри.
Toy Story Racer излезе през 2001 година, а играта Toy Story 3 беше особено обичана заради режима Toy Box, който позволяваше да се създава и управлява свят на играчки без да се следва филма. След това героите се появиха в Disney Infinity, а през 2019 година получиха свой собствен свят в Kingdom Hearts 3. А в реалния живот Toy Story Midway Mania отвори врати през 2008 година. След това се появиха цели зони на Toy Story във Франция, Хонг-Конг, Шанхай и Флорида, проектирани така, че посетителите да се чувстват сякаш с размерите на играчка в двора на Анди. А през 2013 година се случи една от най-странните тенденции във франчайза. Стана вирус на идеята да се извика "Идва Анди" пред героите от Toy Story в парковете на Дисни, които се хвърляха на земята и се преструваха на безжизнени играчки. Тайната престана да бъде забавна, когато всички започнаха да я повтарят. Практиката приключи, защото хвърлянето на земята отново и отново се превърна в риск за актьорите и посетителите. Toy Story вече имаше филми, късометражни филми, сериали, видеоигри, спектакли, атракции и абсурдно количество стоки. Но все още оставаше въпросът какво ще се случи с Уди след Анди. Когато беше обявен четвъртият Toy Story, голяма част от публиката смяташе, че не трябва да съществува. Третият филм вече беше дал перфектния финал. Дори в Pixar знаеха, че четвъртата част ще има смисъл, само ако намери друг финал. Не за Анди, а за Уди. Продукцията започна с Джон Ласетър като режисьор и с история за Уди и Бети. Но проектът се промени няколко пъти. Ласетър напусна режисурата, Джош Къди зае неговото място и приблизително 3/4 от оригиналния сценарий бяха пренаписани. Крайната история представи Форки, предмет създаден от Бони, който не можеше да разбере защо е жив. И тук визуалната еволюция беше огромна. Pixar можеше да създава дъжд, прах, паяжини, тъкани и отражения, които бяха невъзможни през 1995 година. Дори добавиха малки пукнатини в емайла на косата на Бети, за да напомнят, че тя все още е от порцелан. Дон Рикълс, гласът на господин Картоф, беше починал през 2017 година, преди да запише новите си реплики. Семейството му поиска героят да остане във филма. Затова Pixar прегледа 25 години записи, изтрити сцени, видеоигри и промоционални материали, за да създаде неговите реплики. И Играчките 4 излезе през юни 2019 година и събра над $1073 милиона и спечели Оскар за най-добър анимационен филм. Уди най-накрая напусна Бони, за да пътува с Бети и да помага на други изгубени играчки. Отново изглеждаше като край. И отново не беше. Същата година, когато излезе Играчките 4, Дисни пусна и Форки задава въпрос. Сериалът имаше 10 късометражни филмчета, в които Форки задаваше въпроси като какво е парите, любовта, времето, изкуството, компютърът или приятелят. През 2020 година излезе Животът на лампата, късометражен филм, който обясни какво се е случило с Бети през годините, в които е била разделена от Уди. А през 2021 година Pixar Popcorn включи още няколко кратки появи на франчайза, като тренировъчна рутина на Бъз и приключение на Дъки и Бони. Играчките продължаваше да създава истории без да има нужда от нов основен филм. Тогава Pixar се върна към въпроса, който Анди си задаваше още от първия филм. Кой беше човекът, който беше вдъхновил играчката Бъз Лайтиър? Pixar представи Лайтиър като филма, който Анди уж е гледал преди да поиска фигурката на Бъз. Този път не беше играчка, която си мисли, че е космически пазител. Това беше истински пилот, попаднал на далечна планета. Поради тази причина, Тим Алън не се завърна. Pixar избра Крис Еванс, за да отличи човешкия герой от версията му като играчка, но това обяснение обърка голяма част от публиката. Още от 2000 година съществуваше Бъз Лайтиър от Звездното командване, като сериалът, който уж е вдъхновил играчката. Сега Pixar представяше друга версия на същия произход, но с нови герои и различна история за Звездното командване. Филмът също беше забранен и не получи разрешение да бъде пуснат в няколко държави заради кратка целувка между двойка жени.
Дисни отказа да премахне сцената. И така, Lightyear струваше приблизително $200 милиона и събра само $226 милиона по целия свят. Това беше първият голям финансов провал на франчайз, чието 4 основни филма бяха огромни успехи. Така че следващият проект се върна към играчките. През 2023 година Дисни потвърди, че Играта на играчките 5 е в процес на разработка. Този път историята беше поверена на Андрю Стантън, един от сценаристите, който беше създал първия филм и участваше във всички предишни части. Новият филм също така стана първата основна част, създадена без участието на Джон Ласетър, който беше напуснал Pixar години по-рано. Но след 5 филма, какво можеше да замени играчките, с което те не са се сблъсквали преди? Отговорът беше пред очите на почти всички съвременни деца. Един екран. Играта на играчките 5 излезе на 19 юни 2026 година. През първия си уикенд спечели $312 милиона по целия свят. Най-добрият дебют в цялата поредица. До юли филмът вече наближаваше 800 милиона и продължаваше да се върти по кината. Продуктите им все още носят близо $1 милиард годишно. Има десетки атракции, 4 тематични зони, хотели, видеоигри, сериали, късометражни филми и герои, които продължават да се продават на деца, които дори не са били родени, когато Анди подари играчките си. Но добре, приятели, кой от всички етапи на Играта на играчките ви е любим? Оставете отговора си в коментарите.